Най-скъпите детски спомени са свързани с гостуването ни при баба, а най-сладките – с нейните гозби. Затова тръгваме на кулинарно пътешествие из България. Ще си припомним вкусните бабини рецепти. Запрятаме ръкави и забравяме за диетите, защото в кухнята на баба е най-сладко. Здравейте! Днес с екипа на предаването в кухнята на баба гостуваме в град Малко Търново. Днес местните ще ни представят едни от най-традиционните за Странджа ястия. Започваме с разядка, за да ни е вкусно на трапезата. Здравей, Мария! Здравейте! Добре дошли! Благодаря, добре заварили. Представи с две думи за нашите зрители и ни разкажи също малко за тази разядка, която ще ни представиш днес. Казвам се Мария Николова, от Малко Търново съм. Рецептата, която ще ви представя днес, я знам от моята баба. Правя за мен, за моите гости. Сега ще я покажа и за вас, и за вашите зрители. Надявам се да ви хареса. Рецептата е много икономична и много с елементарни продукти се готви. Така че смятам, че ще се хареса на всички, които я гледат и опитат после. Да, виждаме, че и много бързо се приготвя от това, което виждаме и пред нас на масата. Нека да покажем. Продуктите са елементарни. Трябват ни няколко филийки, сух хляб, вода и още няколко други подправки, които сега ще направим нашата рецепта. Взимаме филийките, поставяме ги в една купичка. Хлябът трябва да е сух, задължително сух. И ги заливаме с студена вода. Да, накиснали филийките с хляб. Сега трябва малко да поработим с ръцете. За целта взимам друга купичка и работим с ръце. Трябва да се изцедят филийките много добре. От водата? От водата, да. И да се натрушат в тази купичка. Често ли си приготвяте това за разядка в къщи? Да, моето семейство обичат да хапват чесън, тъй като една от съставките, която е в рецептата, е с чесън. Обичат ги, също така този хайвер го обичат много с препечени филийки, намазват го отгоре и после дори така. За разядка има много добър, възбужда апетита и се е много вкусно. Така, тук съм си приготвила няколко скилитки чесън, вече хляба ни е готов. Приготвила съм си няколко скилитки чесън. Слагаме чесъна. В случая ще използваме 4 скилитки, иначе по вкус всеки може да си... Иначе на вкус, който не харесва, може по-малко да сложи една само, колкото за аромат. То всъщност, наистина, това е едно от основните неща, които така разяжда, когато седнем на масата. Приготвила съм и орехи. Орехите трябва да бъдат много ситно счукани в хаванче. Слагаме и тях, около 100 грама орехи, олио. Количеството на олиото е също около 100 грама. Малко кисело млеко да убие мазнината. Да речем около 2-3 супени лъжички. Да. И сол. Солчица, малко повече солчица, защото все пак за вкус. Трябва да се овкуси. И всичко това се разбърква. За по-добър вкус, така е малко по-едричко. За по-добър вкус може да се пасира с пасатор или ако не желаете, така е малко по-едро.
Предполагам, че ще е много хубаво с айрян, с боличка. Да. След като го пасираме, вече Ще го сервираме. да. Ако искате да си приготвите тази разядка вкъщи, може да си запишете необходимите продукти сега. Странджанска разядка. 3-4 филии сух хляб се накисват в студена вода. След като добре поемат, се изцеждат и натрушават в друг съд. Добавят се 3 стрити с килитки чесън, 150 грама ситно смлени орехи, 100 мл олио и 3 супени лъжици кисело мляко за убиване на мазнината. Всичко това се разбърква или пасира до готовност за консумация. Докато вие записвахте рецептата, ние доразбъркахме съставките, които приготвихме тук и сега ще ги аранжираме така, както се сервират тук в Странджа на трапезата. Да. Смятам, че е достатъчно разбъркването. Взимаме си една чинийка, изсипваме сместа. Можем след това да си я загладим, да си я оформим хубаво в чинията. Да. Тъй като една от съставките са орехите, затова за аранжиране съм подготвила няколко орехчета. Които ще ги наредим, така че на нас да ни хареса. Всеки по негов. Вие ще си ги наредите по различен начин. Важното е да се внася и настроение на масата, когато се сяда, за да се хапне с настроение. Да, подготвила съм и малко магданоз. Това е едно от нещата, което също много подхожда за бъдни вечер. Готово. Нашето ястие е готово. Ястие е силно казано. Нашата разядка е готова. Благодаря ти, Мария, че представи пред мен и пред нашите зрители тази странджанска вкусна разядка. Да. Вие останете с нас, за да разберете каква ще бъде следващата кулинарна изненада. При мен вече Катерина. С нея ще приготвим странджански етърник. Нали така? Да, етърник. Етърник. Добре. Кажи сега малко за нашите зрители, за тази рецепта, за себе си. Представи се малко с 2 думи. Казва се Катерина Джамилева от Малко Търново. При нас се прави основно етърник, когато се заколи прасето. Даже е по-вкусен от луканикът, както му казваме. На някъде го правят в сукървица. Или още като се заколи прасето, на самият коруп се мели черен дроб, бял дроб и се прави кървавица или сукървица, както ги казват. Но при нас специално не се прави това. Ние обичаме повече етърника, защото ни е много вкусен. Той се приготви от сланинка. Даже по право от булото на прасето, от вътрешността, защото по-крехта и етърникът става по-вкусен. Като се пече, по-бързо се пече, не става жила. Затова взимаме сланинката, която е от осмянката, или пък от осмянката му казваме. Режем я, обелваме кожичката, кожа да няма в дробът, защото е жилава и после не може да се смила добре. След като я обелиме, Тази кожа. Да, тя е много вкусна, може и сурова да се яде. Да, с малко солчица. С сол и става много вкусно мезе. Даже го изчистваме от сланинката. Още малко пръшките са готови. Започва се усеща аромата, който пуска. Да. Прасето трябва да е по-крехтичко. Ако е 2-3 годишно, стават много жилави пръшките. Пръшките трябва да година прасенце, до година. Защото после етърникът, като го ядеш, ще се чувства по-жилаво. Така. Готови са вече пръшките. Да не са и много препържени. Да се чувства мазнинката. Така. Сега.
Сега ще започнем да приготвяме етърника. Пред теб какво имаме? Пред мен е черния дроб. От етърника може да се сложи бъбрек, спида или както казваме далак и черен дроб. Как го казвате тук? Спида. Това На по-странджански. На далакът. Да, на човешкия далак, както и на прасето. Не съм чувала такъв вариант на думата. Спида, да. Явно се е. Спида. Накълцва се. Дробът трябва да се накълца, защото като е смеля, му пада чорбата и по-сухо става. Затова се кълца. Само с свински дроб става, с телешки. Етърниците са само с свински. Може и телешки дроб. Ние сме имали телета. Аз съм правила и от телешки черен дроб, но телешкият иска повече мазнина, повече пръшки. И той става много вкусен със същите подправки. Да, просто той е по-сух. Да, т.е. основното е черният дроб от прасето. Така. Накълцали сме го. Сега към него вече слагаме пръшките. Повече пръшки е по-мазничък, по-вкусен, не е сух. Пръшките слагаме пръзът, обязателно да има прас. Пресен прас. Пресен прас, нарязан на парченца. Ето сега ще нарежа да покажа, че трябва да е на парченца нарязан. Нека да сложат това тук до мен. Да. Аз да изсипя ли останалия, който е нарязан тук? Сипай го, малко повече ще дойде, ама нищо. Нека станжим си един повече подправки. Чесън, лук, прас. Повече го обичаме да си хапваме почти при всички ядене. Така, пързът е готов. Пръшките, пръза. Да не прекаляваме с него. Слагаме люти чушки. Натрошени. Малко лютиво, да добие по-хубав вкус. Сега готвим горе-долу за 4 порции. За 3-4 етърничета. 3-4. Сега ще ви покажа червата, да. Ти колко такива люти чушки слагаш? Аз обичам повече лютивото, слагам повече. Моите хора не обичат много лютиво, слагам по една чущица, колкото апетит да добиеме. Така, сложихме лютивия, сега слагаме чубрица. Чубрицата е една моя много любима подправка, затова аз като започна да правя нещо в къщи, слагам повече, така че чубрицата също е нещо, което може всеки да си прецени много колко да сложи, предполагам. Подправки наша край и малко черен пипер. Така малко ще поръсне. И той да добие хубав вкус. И сол. Сол пак на вкус горе-долу. Една лъжичка ще сложа и половина, да не е много солено. И сега го разбъркам. Всичко това ще го разбъркам с ръката, иначе не може без ръката. Трябва да с дървена лъжица не става ли? Сега ще гачиме червата. Етърниците се гачат от червата на прасето. От други черва не се гачат. Например, от телешки, от тия готовите черва не става, защото се пукат. А свинските са по-здрави и издържат при етърниците. Може да ги попарваш, може да ги печеш после. Готово. Това е готово. Свинестта е готова. Сега ще нагачиме. Ето. Свинските черва съм ги измила предварително с хлябна сода и оцет. Първо се обръщат обратната. Където има мазничко, го отделяш и ги измиваш с обилна вода. Може ли купичката да не е тук? Да взема. Измивам ги обилно и почвам да ги гача. Може с машина да се гачат, но ние на село едно време нямахме машини за гачене и затова с фунийки. Селска фуния. От долната страна е вързано с конец. Отдолу вързано, защото ще излезе дробът. Да. И започваме да пълним. Гачиме. Гачиме и пускаме надолу. Ако има въздух, имаме игла.
С иглата лекичко се надупчва. Няма да излезе друбът през дупката, защото тя е манинка. Ето. Да. Ето. Няма как просто да не влезе Иглата, въздух. да. Малко надупчваме, за да може да се напълни додолу червото. Почти напълнихме червото. И сега предполагам, че трябва да го завържем и отгоре. Да. С здрав конец се завързвам, защото сместа е много плъзгава така, и ако по-тънък на конеца, всичко ще излезе навънка. Като го изправим да го сушиме и ще излезе навънка. Здраво връзваме. Да, здраво вързваме. Вързваме от двата края. Да е стабилно. Така. И сега при нас 3-4 дена се суши. Сега някои го правят, както е готово червото, в вряла вода. За секунди се топнува и се вади, по-бързо да изсъхне. А при нас специално не ги правим. Аз като ги правя, си ги оставям така. Горе-долу колко време му трябва трябва да се сушат на проветриво място, да не е на слънце. Да. Защото на слънцето се надуват и се вкисва бързо друбът. 3-4 дена, като постои на хладно достатъчни ли са? До седмица най-много, вадиш го и го печеш. Сега да обясня, искам да ви покажа как го правиме с вестникът. Сега нямам вестник в момента, ще ви покажа в фолиото. Може сега и в волио, вече по-съвременните. Завиваш го в фолиото, там че иска по-голямо фолио. Хубаво го завиваме. Да не избяга. Това за... Така. За кое? Кога се завива? Когато вече изсъхне. Да. Като постои 3-4 дена до седмица, ако искаш да го печеш, ако си на гората, в жарта. Правиш пространство дупка, слагаш го и отгоре пак пепел от самата жар и се пече. Да няма много въглени, защото ще изгори. Да. Просто в жарта стои половин час и повече, вадиш го, режеш го и с венце безгрешно не става. Много ти благодаря, Катерина, за тази хубава рецепта, която ни показа, а вие си запишете необходимите продукти. Странджанския търник. 700 грама свински дроб се реже на ситно и се запържва. Прибавя се 250 грама пръшки, приготвени от нарязана на ситно и запържена сланина. Добавя се 100 грама нарязан на ситно прас лук и се подправя с една чайна лъжичка сол, една щипка черен пипер, 2 стрити чушки лют пипер и една супена лъжица чубрица. С получената смес се пълнят 3-4 свински черва, предварително почистени и измити с сода бикарбонат и оцет. Готовите търници стоят на проветрево място 2-3 дни. Пекат се увити в 2-3 пласта мокър вестник или в алуминиево фолио около 40-50 минути на бавен огън. Последната рецепта ще ви я представим с Мария. Това е известният цуцурди тук за Странджа. Разкажи малко повече сега за себе си и за рецептата, която ще представиш. Аз се казвам Мария Милева и съм от Малко Търново. Тук в Странджа основните изтия, които са се правили и продължават някой да ги правиме, са етерниците, бахора вече дойде по-късно, цуцурдата. Най-пред е цуцурдата, после дебелото черво стана бахор. Значи цуцурдата се приготвя от дебелото черво на прасето. На прасето се приготвя цуцурдата, която след години вече почваме да правим тук бахори с дебелото черво. Но майите не могат да възприемат още червото за цуцурда, защото ми се вижда тлъсто, но той изобщо не е тлъсто. И другото, което е, участвам в битови групи, тук в кулинарни представи, която има към читалището, също участвам. С тази рецепта участвала ли си? Не, с тази рецепта в момента за първ път участвам. Ползваме дебелото черво за цуцурди. Измиваме го с ядна сода, с топла вода и после го слагаме да се попари. В гореща вода, вътре трябва да има малко сол, да появи самото черво от солта. И когато се попари това нещо, ние го нарязваме на
парчета. Аз сега ще ви покажа как става това нещо. Ще го изкарам. Червото вече съм го пуснала вътре да поври, да може да е леко сварено. Нали? Ще го нарежем сега на парчета, аз ще ви покажа точно колко парчета, на какви парчета ги режем тези работи. Нали? Е така. Да. Колко трябва да бъде? Да речем около 5 см. Да, ето. 5-6. Ще ги нарежа тук. Парчета. Явно, че е добре сварено, защото се реже лесно. Тъй. Не е жилаво. Така е. Сега, вече нарязано, аз ще го върна в чиниката пак и ще го посоля. Слагам му се червен пипер и чубрица. Това нещо се обърква вътре с червения пипер. Малко сол ще му сложа пак да поеме солта, да не се развали. Тук съм подготвила червения пипер с чубрицата заедно я смесвам, да не слагам по-отделно и си го наръсвам. И това нещо после си го разбъркваме. За да може така хубаво. Да поеме от червения пипер и чубрицата, да имат малко албинизни, казваме ни. Това нещо. Цвят може би. Да, и цвят, разбира, червения пипер дава и цвета. Тук всъщност това нещо не го слагаме веднага да го пържим, ние го ползваме, цуцурата я ползваме в последствие на време, да кажем. Една седмица мога да постоят така. Голяма, дълги пръчки правим. Аз съм нося едно шишче, това е малко, но трябва да прави по-дълго, защото цуцурите са много червени, да. Всички черва ги попарваме. И това нещо го нанизваме на шиша. Ето така. И по този начин след това се слага да се изпържи. Не. Това нещо, като го напълним, трябва да ще го сложим на проветрило място, както и търниците, да поизсъхне. Това нещо се окапва и се поизсъхва. Цуцурдата. И след една седмица, да кажем, може да я ползваме както и търника, ползваме цуцурите. Те може да се пекат на скара, може да се пекат в тавичка в печката, с месо, с реберца, да се казва с етърник, но като седнем на масата да едим, най-напред ползваме цуцурата, защото за нас е най-хубавото ястие цуцурата. Това е. Да, благодаря ти и на теб много. Колко време горе-долу всъщност трябва да се остави да се суши? Горе-долу една седмица, както и етърника, така и цуцурата съхни една седмица. Почваме да го ползваме с другите ядни, които да кажем, ако имаме пекано месо, ще сложим и от цуцурата да бъде разнообразно, кебаба да бъде разнообразен, да няма само месо, да има всичко, да има и от етърника, с тага и това. Сега аз съм подготвила, съм пекла вече от цуцурата, ще ви покажа готов вид как е пеканата цуцурата, какъв е вкуса на пеканата цуцурата. Добре, а вие през това време си запишете отново необходимите продукти. 500 грама свински дебели черва се обръщат и измиват с топла вода, сода бикарбонат и оцет. Слагат се в подсолена вряла вода. Готовите черва се изцежат от водата и се нарязват на парчета по 10-15 см. Овалват се в сол, червен пипер и чубрица и се нанизват на шиш. 3-4 дни се оставят на проветриво място да изсъхнат. Приготвят се печени на фурна, скара или жар. Консумират се като основна храна или мезе. Ето го, готовия изпечен. Да, цуцурата е готова вече пекано. Тук е пекано с месо, малко сланинка слагаме, за да мога да пусне и мазнинка сланинката. Да. Защото самата цуцура няма така вече мазнина, защото когато я попарим, тя самата мазна изпада вътре в водата. Да. И остава всъщност само в червото. Пак си има леко мазнина, но остава сухо, да. И затова винаги слагаме с нещо да печем, за да може да има и чорба, мазнина, защото ние обичаме тук странченци да си втопим хляба в мазнинката. Благодаря ви много отново. Аз благодаря. За нашите зрители останете с нас, защото имаме още една малка изненада за вас. Изненадата в днешният епизод на предаването в кухнята на баба е посещението на едно от най-забележителните места в град Малко Търново. Това е големият вриз. Мария, ще ми разкажеш ли малко за легендата на тази чешма? Да, ще ви разкажа.
Едно от забележителностите на Малко Търново е тази голяма чешма. Тя се казва Големия вриз, защото водата тук брухка. От трите чучура брухка много вода. Посреща има друг вриз, който се казва Малки вриз. Той силно цуцариса, защото там водата е много по-слаба. На времето хората са живеели по махали. Не са живеели точно тук. Те са живеели на други места по махали. Но понеже тук си е бил най-много вода и са търсили къде има вода. И затам така се заселват и правят това хитно и хубаво градче. Малко Търново. Това е едно от забележителните места на Малко Търново. Впоследствие излизат тук музеи, културния дом, нали? Има и други. Зрителите може да заповядат в Малко Търново. Има какво да се види в Малко Търново. Добре, нещо друго също ми беше казала за този вриз. Това е, че който пие от водата на чешмата. Така, точно това е. Аз на времето, като дойдох в Малко Търново и ми казаха, който пие от тази вода, ще стане Малко Търновчин. И може би има нещо такова вярно, за това, че който дойде да внимава къде пие вода. Значи да пия малко от водата. Да, може да с удоволствие ще пия. Малко Търновка. Ако не да се сгодя тук, то поне да се върна отново, защото наистина града е много хубав. Хубав, ще ви хареса, има какво да се види. Ще ви помоля за финал на нашето предаване да поздравите нашите зрители с една хубава странджанска народна песен. С голямо удоволствие ще поздравим зрителите. Ирино, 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 люта зарзалино, люта зарзалино. Я сам чу Ирино, я сам чу Ирино, че ти роба шиет, роба кадефяна.